Всичко е наред. Ако ми позволите да си обърна към всички дами преди всичко и да кажа, че трябва да имат самочувствието, защото те са носители на живота. Те са носители на красотата и хармонията в света. Това, което е важно за Движението за права и свободи, е да бъде винаги близо до своите избиратели. 96%, както казах, от избирателите в Европейския съюз са на мнение по едно проучване на Евробарометър, че най-сериозният проблем, който те декларират, това е високият разход за живот. На следващо място това са бедността и социалното изключване. България, това е сериозен проблем. И Движението за права и свободи ще превърне своето мото на кампанията за разум, за отговорност и за диалог в моделна работа в следващия парламент. Инфлацията и проблемите с цените са един сериозен бич за хората, но имайки предвид проблемите на инфлацията и моята работа в Комисията по вътрешен ред и защита на потребителите в Европейския съюз, в Европейския парламент показва, че хората, потребителите са другата страна на този проблем. И те със собственото си поведение биха могли да коригират пазара. Така че Движението за права и свободи ще работи за това да овладеем инфлацията, да подпомогнем уязвимите групи, да подпомогнем хората в нужда, но разбира се, всичко това трябва да се случи с един балансиран и разумен бюджет. Всички фактори, свързани с инфлацията или по-скоро неумението на и редовната, и на служебната власт. Случва ли се това в Европа? Вие имате погледа и като човек, който дълги години е живял и работил като евродепутат в Брюксел и в Страсбург. Движението за права и свободи е, може би, единствената партия, която прокламира за обединяване по важните приоритети за страната, а не за противопоставяне. Много е важно да кажем, че да, кризата, свързана с войната, допринесе за много сериозни цени в Европа и в България, но да управляваш, това означава да взимаш важните решения. И не сега и само в настоящето, а с поглед и проекции за бъдещето. Движението за права и свободи има много ясна антикризисна програма, която е за 2 години напред. И в тази програма много ясно е разписано, че ние трябва да се борим с овладяването на инфлацията, с високите цени. Тук, разбира се, трябва да се включат и самите потребители, които трябва да познават добре своите права. И разбира се, институциите, които са отговорни за това. Може би трябва да се погледне и закона за закрила на потребителите. Потребителите трябва много агресивно, бих казала, да упражняват своите права, защото потреблението и пазара имат и една психологическа компонента. И в този смисъл, мисля, че всички партии трябва да се обединят в името на гражданите, защото гражданите искат едно стабилно и работещо правителство. И с разум, и с отговорност, и с една балансирана политика, защото бюджетът всъщност е проекция на политиката. Бюджетът е този, който облича в цифри намеренията за промяна, които правителството и Народното събрание предлагат. Ще чуем след малко и ми задавате въпроси. Да допълня, много накратко, възможно, госпожа, да, госпожа Сачева. Има три компонента, които са много важни. Овладяването на инфлацията, контролът и от страна на институциите, и от страна на гражданите, и разбира се, ускоряване на икономическия растеж на страната. За кратко отговор. В България се прилага българското законодателство, българските закони. В Европейският съюз има изрична забрана за прилагане на законодателство извън Европейския съюз, държави, които не са членове на Европейския съюз. Движението за права и свободи работи изключително активно и много близо до своите граждани. За това да се чувстват спокойни, да подпомагаме бедните, уязвимите, пенсионерите. Ние имаме много ясна програма
И нашите избиратели в нашите общини усещат грижата към тях. Затова с разум и с отговорност мисля, че ще успеем и в следващия мандат да направим така, че резултатите от нашата работа да бъдат окуражаващи за нашите избиратели. Аз ви благодаря. 30 секунди започват сега. Преодоляването на кризата има една единствена опция за всички партии. И това е отговорността. Разумът показва, че трябва да търсим партньорства. Трябва да търсим съмишленици и трябва да правим компромиси в името на гражданите на България. Движението за права и свободи е част от решението. И вярвам, че избирателите ще го покажат, гласувайки с номер 13 в интегралната бюлетина.